Здравейте! Каква е ролята на такива семинари като Manage Energy за изграждане на капацитет в развитието на местните власти, така и за обогатяване на национално? Ролята е значителна, предвид това, че на местно ниво има голям потенциал за постигане на енергийна ефективност и за използване на възобновяеми източници в крайното потребление. Общините обаче имат нужда от повишаване на своя административен капацитет, тъй като качествените кадри в администрацията са предпоставка за иницииране на такива проекти и за тяхната успешна реализация. За държавната власт те също са полезни, защото това е един начин за постигане на комуникация с местните структури, с неправителствения сектор. Така че аз оценявам много тези събития с доста високо значение. Благодаря много.